Цонко и днес ще ви покажа как да си сложите HD картина като тази. Значи, отваряте интернет. Това е просто най-лесният урок, който някой се вижда. Така влизате в Чичо Google, пишете Wallpaper Suite. То ще ви излезе на този сайт. И ето тук си избирате, например, ще избера Animals. Например, ето това. Избирате, цъкате на него. Също е тук. Цъкате така на него. Добре, така може да цъкнете тук на него. Така, избирате си резолюция. Аз винаги избирам HD и моята графика, а вие си изберете каквото ви е графиката. Така, след като го запишете, отивате там, където искате и го местите. О, шит! Ето така го местите. Ето така. И сте готови, след което правите, цъкате с десен бутон и давате като фон на работния хват. И това беше от мен. Ето такива си открите хубави и HD картини. И това беше от мен. Довиждане!